Здравей, България! През океанска връзка, включване от Съединените щати на разследващия журналист Христо Грозев, можем да кажем, че е там, въпреки заплахите за сигурността му. Той напусна и Европа. Поради тая причина не беше и на наградите БАФТА, където филма Навални спечели наградата, това са европейските Оскари на практика, спечели наградата за документален филм. Поздравления за наградата в началото. Надявам се, се чуваме и виждаме добре. Здравейте, поздравления. Да, благодаря много. А още повече екипа на филма посвети тази награда на вас. Затова, ако искате от вас да започнем все пак, въпрос, на който може и да не ми отговаряте, но все пак има ли нови данни, сигнали, заготвени действия срещу вас? Да, забраниха ви да присъствате на церемонията и вие, и представители на вашето семейство, заради риск и за останалите. Нова информация обаче имате ли и можете ли да споделите изобщо нещо от нея? Аз самия не съм запознат подробно с информацията, с която разполага полицията. Полицията в няколко страни в Европа всъщност. Но е факт, че има активно следствие, разследване на опит за покушение и очевидно нито ми е дадена пълна информация по темата, докато тече това следствие, нито аз мога да не споделя по тази причина с вас. Но самия факт, че дори английската полиция е посъветвала организаторите на събитието БАФТА да не бъде допуснат заради това, че евентуално покушение по отношение на мене може да доведе и до жертви сред населението, сред присъстващите, показва, че има такава обективна информация. Всъщност не е разрешено не само заради вашата сигурност да сте там, а защото би имало опасности за присъстващите ли? Точно така. Всъщност на мен не ми беше забранено да отида в Англия, например, за тези три дни. Беше ми забранено да присъствам на церемонията заради опасност за останалите. И ако трябва да бъдем честни, там, нали, елита, както кино елита, така и присъства и представител на кралското семейство, принц Уилям, който е патрон на тази церемония на БАФТА. Логично е неговата охрана също да се притеснява и за неговата сигурност. Сега в Съединените щати ли оставате на церемонията по връчването на Оскарите, която е някъде в средата на март, ако не греша? Ще присъствате ли? Да. Да, на 12 март ще присъствам на церемонията. За сега няма никакви симптоми английската правоохранителна система да се е притеснила. Освен това, наистина тук не е имало, поне в последните 40-50 години, не е имало опити за покушение от на руските служби, докато, за съжаление, в Англия, както си спомняме, 2018 година, а и преди това, 2007-2008 година, имаше реални покушения, реални опити и успешни, в случая с Литвиненко, например. Кажете ни, Навални знае ли за наградата, за отличието на този филм, който е посветен на него? Има ли физически контакт с него? Чуха се едни 15 точки и се видя, че бяха разпространени в социалните мрежи, но някой чува ли го, има ли достъп до него? Благодарение на тази упоритото желание на Путин да направи неговата присъда безкрайна и завинаги да го държи в затвора, той има възможност да се среща с адвокатите си, тъй като в момента се води поредното дело против него за още там 10 години затвор за водене на екстремистка дейност от затвора, от своя карцер. Това е обвинението против него, но по тази причина той има възможност да се среща физически с адвокати за един час там на 2-3 дни. И по време на тези срещи те си разменят такава информация, като например вчера, доколкото знам, е имало такава среща и са успели да му предадат информацията за това, че той като герой на филм е част от тази награда. Как е реагирал, знаете ли? И той обратно е предал. Да. Не, нямам още тази информация, но предния път след наградата, която беше на Sundance преди година, получих от него много мило писмо, което беше написано ръкописно и предадено през адвокатите. Мисля, че и този път може да очаквам такова скоро. Сега наближава една година от началото на тази кошмарна и отвратителна война, започната от Путин. Вие към днешна дата имате ли отговор на въпроса дали е възможен мир без поражение на една от двете страни? Трябва ли Русия задължително да загуби, за да има мир след това? Защото има и такива гласове за мир, без да уточняват какъв е той и как да изглежда.
Аз не виждам такъв сценарий за мир без загуба на, от руска страна на войната. С това мнение се съгласява очевидно и Навални, който публикува тези 15 точки, тезисни точки за войната. Той вижда само край на войната с загуба за Русия, която за него е очевидна. За много руски наблюдатели, експерти, това също е очевидно. Единствения алтернативен вариант за край на войната би бил, ако има вътрешен преврат в Русия, който да е резултат на това, че, да кажем, икономическия елит в Русия губи толкова много пари, толкова много стандарт на живот, че сам да си оформи нещо като елиминиране на провоенната партия на, на Путин, на върхушката. Виждате ли, но за това условия, се искат много условия за това, виждате ли в близко време? По-скоро в близко време, ако има преврат, той би бил в обратна посока. Националистите виждаме Пригожин, който последните 2-3 дни още повече ескалира. Мислихме, че е невъзможно повече да ескалира критиките си към практически към истаблишмента, към политическата власт, макар че под формата на критика към Министерството на отбраната. Така че там по-скоро има риск да се получи такова, такъв преврат на крайно националистическите сили. Но аз и друг път съм казал, ако има такъв преврат, той ще ускори пък и нормализация, тъй като точно такова Северна Корея 2.0 в центъра, т.е. в Европа, не в центъра на Европа, но в Европа, и с хора, които са свикнали да живеят нормален живот, е много трудно да бъде поддържан такъв режим. Вие вярвате ли, че Украина, освен тази подкрепа, която видяхме вчера из безпрецедентно посещение и в Киев на Байден, че може да издържи още дълго във времето? Говоря за човешкия фактор. Русия налива хора. Това, с което разполага в момента. Има ли сили Украина да изтласка? Защото времето тече и тая подкрепа с оръжие, не знам дали ще е достатъчна, ако живата сила в един момент се изчерпа. Живата сила няма да се изчерпа. Тук въпросът е дали мотивацията и смелостта и готовността да се жертват животи няма да се изчерпа. Този процес винаги във всяка една война е с отрицателен ръст, т.е. с течение на месеци и на години спада желанието на народа, на мъжката част на населението, особено да се жертва. Но тази тенденция, тези функции са кардинално различни в Русия и в Украина. Т.е. спадането на готовността да се жертва живот в Русия много по-бързо, отколкото в Украина. Така че сложно ми е да отговоря, това не е двоична функция. Тук зависи от много неща. Дали света ще продължи да помага на Украина, дали няма да се появи умора, политическа умора. Да. Но ако всичко върви както сега върви, то в близката година, през тази година, кривата в Русия на падане на мотивация, на падане на готовност и въобще на наличност на мъжка сила, която е готова да отиде на войната, е много-много по-бърза и ще гарантира победа на Украина. Всъщност това ли ще бъде според вас водещия фактор, ключовото за изхода на войната? Не подкрепата за Украина и готовността на Европа и света да продължават да го правят, не изтощението или пък напротив мобилизацията в Украина, а именно тези вътрешни сили в Русия? Според мен, да, защото да, те не са само сили на въздействие, просто ние трябва да предвидим някои неща, които икономистите ги предвиждат. Например, че реалният ефект на санкциите, макар че ние всички журналистите смятахме, че много бързо ще дадат ефект, но реалният ефект на санкциите върху джоба на средния сравнително беден руснак, който по принцип си е сравнително беден, ще се усети някъде през средата на тази година, юни-юли. Реалното усещане на публичното усещане на загубените животи, на загубените млади мъже, също не е очевиден. Не се вижда всеки ден по телевизията и по радиото. Той също ще отнеме още месец-два преди да започне. Така че мисля, че вътрешно-политически движения ще сложат край на войната преди да има
реална загуба, на чисто военна загуба на Русия. Моля ви да коментирате това, което според вас се заслужава на солиден коментар. Има ли опасност от много голямо ужесточаване по заповед на Путин, за да покаже в първата година някаква победа за района на Бахмут? Това е едното. Китай наистина ли може да даде смъртоносни оръжия, или това са само предупреждения да не го прави, което чухме от Блинкен? И третото е дали изтребителите, това ключов въпрос ли е в момента, или няма нужда да се нагнетява напрежение с тях? Много набързо ще опитам да отговоря. На първия въпрос, да, естествено, че ще има символично желание да се покаже победа, за дори тя да бъде тактическа и безмислена от стратегична гледна точка на Русия. Нямам никакво съмнение в това. Но интересното, което получавам от източници сравнително близки до Кремъл, е, че всъщност желанието е било да се създаде някакъв друг символ на победа, именно чрез всички тези бомбардировки на гражданска инфраструктура да се създаде нов поток бежанци за Европа, за да може на края на първата година Европа да започне да се уморява от помощта на Украина и да започне да натиска Зеленски и Украина. Да, разбрахме това. Китай? Моля? Китай само предупреден ли са, или има опасност наистина да дадат оръжие? Има реална военна помощ. Започва реална военна помощ на Китай, и това е сериозно притеснение. Мисля, че в следващите няколко дни ние ще видим доказателства за това от американска страна, и това е наистина основното притеснение в момента в Белия дом по отношение на войната. За какво оръжие става въпрос? Тук става въпрос основно за предоставяне на липсващата електроника, на липсващите чипове. Но ако се стигне до там, Китай е готов да даде дори ракети на този етап, защото руските ракети в момента по оценки са останали около 10% от инвентария, с който започна войната. И едно изречение за изтребителите, за които Украина настоява. Аз не съм специалист по тази тема, но всички американски, английски и западни военни експерти, наистина експерти, твърдят, че това не е решаващ ключов фактор. Украина ги иска, защото Украина трябва да иска всичко, което и липсва, но това не е решаващ фактор на този етап на война. Само още едно изречение за Китай. Какво би означавала такава подкрепа? Дори да не са ракети, дори да е само по този начин подкрепа за руската военна машина. До какво би довело това? Това би довело до това, което ще видим близките дни. Много силна санкционна реакция от страна на страните на НАТО, тъй като до този момент Китай се опитваше да създава впечатление, че стои на оградата, както се казва на английски, че не е взела страна да помага на руската военна индустрия. Това ще бъде доказано, че е лъжа, че не е така, и мисля, че трябва да очаква много сериозни санкции. Добре, благодарим ви. Христо Грозев включихме от Съединените щати с коментар по последните събития и наградата за филма Навални, и всичко, което се случва около годишнината от войната. Благодарим ви още веднъж. Лека